След поредния бунт срещу ромите, този път в село Гърмен, се питаме, има ли цигански проблем в България или просто започват изборите? Преди да разберем това от нашите гости, да видим какви са данните за ромите в България. Според последното преброяване на населението в България през 2011 година, ромския етнос е трети по численост в страната и наброява 325 343 души или близо 5% от общото население. Данните на Европейската комисия обаче сочат, че самоопределилите се като цигани в България са между 700 и 800 хиляди души. 55,4% от представителите на ромския етнос живеят в градовете. Една пета от ромите в България нямат завършено начално образование, като неграмотните ромски жени са три пъти повече, отколкото мъжете. Делът на извършените престъпления от роми е около 31% от общия брой. От криминологично изследване за 2014 година най-много убийства и кражби, извършени от роми, има в Северозападна България, областта между Стара и Нова Загора, както и в община Бургас. В проучването не влизат нерегистрираните дребни кражби, измамите и други посегателства. Така, господа, има ли според вас цигански проблем в България? Господин Колев. Ако ми позволите на патерица да честите най-прекрасния вчерашен български празник и да използвам първите три букви от азбуката, според мен няма проблем. Има актуална възможност за България. Има актуална възможност. Това имам предвид. И как да няма проблем? Всяка възможност първо проблематизира съществуващо и след това дава възможност за неговата промяна. Оле, вие съвсем ни забъркахте. Световна банка... Господин Ангелов. Ако мога да чуя само, кажа... Не, да чуя само господин Ангелов. Има ли според вас цигански проблем в България? Ми това видео, което пуснахте, показа явно, че има такъв проблем. И понеже 25 години не се вземат никакви мерки, той се разраства. Така че проблем такъв има и той съществува. И нещата трябва да се казват наистина с истинските имена. А добре, а някой като гледа събитие, да примерно отстрани, ще си каже, абе, те неща се правят, защото предстоят избори. И естествено, ромите са най-лесни, за да бъдат постигнати такива резултати. Етническо напрежение, българите скачат, казват, ние ще гласуваме. Ромите скачат, казват, ние ще гласуваме. В случая с Гърмен не виждам да има някаква политическа нагласа предварително за да се случи този скандал, който се е случил там. Още повече, че в община Гърмен живеят и българи мухамедани, и българи християни, и тези цигани, които са там. Така че тук не става въпрос за конфликт, някакъв религиозен или някакъв друг, който политиците са го направили за да печелят дивиденд. Тук става въпрос за проблем, който да мисли, от години. Вие да не мислите, че хората седат и много внимателно слушат какво, що, как. Те чуят там, има нещо с циганите, нещо става, значи има такъв проблем. Така ли, господин Колев? Може ли това нещо да са някакви предизборни работи? Подозрително е, че такива конфликти, както беше и в Катуница, както и сега, се появяват преди местни избори. Не твърде, че се е случило заради местните избори. Определено проблеми има. От тая гледна точка искаме да поясня защо казах възможност. Доклад на Световната банка от преди две години сочи, че 23% от стъпващите на пазара на труда младежи са от ромски произход. Където в България? В България точно така, почти същия процент и в Румъния, в другите европейски държави е доста по-малък. Ясно е, че ако ние искаме да развиваме българската икономика и българското общество, тези младежи трябва да бъдат добре образовани. Добре, и квалифицирани. А вие сега ще поемете ли тук пред мен отговорно, защото аз знам, че от години се занимавате с интеграцията на ромите. И ето ние през 2015 година разбираме, че ромите не са добре интегрирани. Или са добре интегрирани, и аз не разбирам нещо. Ще цитирам данни от Министерството на труда и социалната политика. 11% от ромските семейства отговарят на критериите за маргинализация. Ние обикновено виждаме тези 11%. Това са данни от преди две години, направени в резултат на едно наистина много детайлно проучване във всички ромски квартали. Ние не виждаме останалите 89%. Между тях има роми, които са добре интегрирани. Всичкото това, което го говорите в момента, противоречи на това, което употребихте преди малко. Ромските квартали. Защо има ромски квартали? Част от тях са наследство от Османската империя, в която етноси са живеели в махали. Какво значи? Но роми живеят не само в квартали. Роми живеят и между българи. Ами да. И защо обаче има квартали? Защо не... Всъщност не става дума за една общност, която заедно с останалите живее по различните квартали. Дай Боже, това се случи. За съжаление, нашето общество на този етап все още е доста изключващо към различните. Също данни от проучвания, които Институт Творено общество всяка година провежда, сочи, че особено в резултат на кризата, желаещи да имат роми в своят квартал, намаляха от 48% преди 3 години до под 20%. Добре. Господин Колев,
Господин Ангелов, какво всъщност ни казва господин Колев? Казва ни, че ромите са добре интегрирани или изобщо нашите представи за тях, да, нашите представи за тях не са верни. Има такива, които са интегрирани, това е факт. Има хора, които работят, които учат, но лошото е, че се появяват ето такива, каквито са и тези в Гърмен пришълци, които като се появат на различни места, където ромите са интегрирани, точно минават 5-10 години и тези роми, които са били или цигани интегрирани до този момент, изведнъж тяхното общество се разпада и започва да се случват тези неща. И затова вина вече тук имат определено и политиците, и най-вече ДПС като партия, защото тя стимулира този процес на разселване на такива етноси по различни места, за да може да черпи електорален дивиденд след това, както има по Видинско, по Врачанско, по Монтанско, където вече има, нали, кметове на ДПС, благодарение на такива пришълци. Добре, разбрах аз от едно изказване на господин Симеонов, че вие не сте доволни от това, което се прави, откакто е съставено правителство и може да оттеглите подкрепата си. Така е, защото ние сме подписали едно споразумение за управление на страната, в което имаше 6-7 приоритета, предложени от Патриотичния фронт. И едно от тях беше именно ограничаване и ликвидиране на тази битова престъпност, която се шири из България. И за момента, за съжаление, не са предприети никакви мерки, защото виждаме какво се случва. Бяхме предприели така една инициатива с предния министър на вътрешните работи, една работна група, която да набележи проблемите и да каже тяхното решение как може да се случи. За добро или за лошо, той обаче си подаде оставка и сега има друг министър. Направили сме разговор, но нищо не се случва все още. Каква работна група? Аз не мога да ви схвана вас. Каква работна група трябва да направите? Ще ви кажа... Като ето, примерно, вчера четох, не, днес четох публикация за човек, който търси сина си и го намира през Фейсбук. Разбирате ли? Не го известяват от полицията, не му казват, че ще въдворят сина му в психиатрично заведение. Той обаче пуска информация във Фейсбук и след известно време един човек му казва какво се е случило. Значи, хората могат за часове да си свършат работа през социалната мрежа. Вие трябва да направите работна група, тя нещо да обмисля. Аз ще ви ги кажа, нещата, много са прости нещата. Нещата не се случват в България лесно, това е наистина проблема. Ема какво има, кое му е трудното? Проблема е трудното? В българските институции, а не в законодателството. Там е проблема. Защото каквито и закони да приемем, дори и нови и най-хубавите, когато институциите не си вършат работа, тези неща ще продължават. И за да има натиск върху системата да си свърши работа, трябва да има точно и такъв натиск чрез някаква работа, която да събрат едни хора и да кажат това трябва да се случи. Ако искаме системата да работи, това, което тя трябва да работи. Ами тя не работи 25 години. Ама какво значи? Значи някой, който управлява, който държи системата в ръцете си, носи отговорност за това, че така, тя не работи. И затова господин Симеонов е казал, че ако не се вземат мерки, вече ще преразгледаме нашето отношение изобщо към правителството. Ама това сериозно ли само плашите гаргите? Защо да плашим гаргите? Сме влезли в политиката. Така ми изглежда. Господин Симеонов го чувах много пъти да казва много неща. Пък някои от нещата, които сме поели към хората, които ни подкрепиха, вече сме ги изпълнили така например. Например, най-малкото е по-бързия строеж на оградата. Както видяхте, благодарение на нас беше прието решение в Народното събрание, за да може оградата наистина започне още тази година с Турция да бъде построена. Иначе трябва да се чакат може би около 2-3 години. Така че това е много важно, защото ето тази година само в рамките на първите месеци има три пъти повече нелегални емигранти влезли в страната, така че това не е малко. Иначе, ако не го бяхме предложили, не, всичко ще да си продължи по стария път. Добре, господин Колев, защо на циганите трябва непрекъснато по някакъв начин да се пресират, да се натискат, да се бори тази... Не им ли е ясно, примерно, че не бива да крадат чуждите неща? За голямата част е напълно ясно и в традиционната ромска култура кражбата не е ценност. В нито една ромска приказка, пословица няма да намерите такова нещо. Разбира се, значи, пак казвам... Значи тези, които живеят в Северозападна България, те нищо нямат нищо общо с ромската традиционна... Не всички от тях. Мога да ви кажа, в Северозападна България има много образовани роми. Ще ви дам един пример. Село Долни Цибър. Едно... Така, на края на Монтанска област има над 100 роми висшисти. Директора на училището е ром, половината учители са роми, свещеника е ром. Някой ми разказа тук в студиото една такава много странна история за село, в което живеят само цигани, в което няма абсолютно никакви кражби, всичките деца ходят на училище редовно. Изобщо всичките тези признаци на неинтегрираност, които ги има на другите места, ги няма в това село. Мога да ви кажа, можете ли да дадете някакво обяснение? Много такива места. Има на центъра Малипе работи с 170 училища, повечето от тях селски, в малки градчета. Имаме места, примери, особено вие казахте Северозападна България, освен Долни Цибър. Там е
Кнежа, Бяла Слатина, от които ежегодно по 30-40 ромски младежи отиват да учат висше образование. Така че има и от едното и от другото. Въпросът е в кое се взираме. И аз обичам да шегувам, като казвам, значи, че... Значи се взираме, не се взираме. Значи аз знам пократителни неща, включително и в моето семейство, които са се случвали именно защото някакви хора живеят по-скоро като питекантропи, отколкото като... Безспорно човешки същества. Безспорно е така. Въпросът е, че много често политиките за интеграция на роми се правят на базата на тези 11% маргинали и се пропуска възможността да се ангажират и активизират ромите, които са интегрирани или които са на пътя на своята интеграция. Заложиш ли най-малкото общо кратно, ще постигнеш най-низките възможни резултати. Косин Ангелов, какво да... Аз не съм съгласен с процента от 11%. Въпросът е, че има поне 100-150 места в страната, където има проблем наистина. Говорим като населени места. Огнища, малко, големи, казвате да, огнища. Дали са 11, дали са 20, дали са 5, няма значение. Въпросът е, че в тези населени места хората наистина живеят в страх и са малтретирани. И крайно време да спрем да говорим само за толерантност, колко толерантни трябва да бъдем, а да направим така, че тези хора да не страдат повече. Какво значи да направим така? Ами това означава... Ми вие управлявате от колко време вече? Еми за 6 месеца, ако някой може да реши проблемите за България, които са натрупали 25 години, ще го признае, нали? Има си начини. Значи има си начини. Значи ако никой не ви кара... Моля ви, никой не ви кара да откривате топлата вода. Ще ви дам пример с Румъния. В Румъния има много по-голям брой и процент цигани като население, но в Румъния си запазиха във всяко село има полицейски участък с патрулка и с двама полицаи. Тоест има респектиращи мерки и тези неща не се случват. Или ако се случват, те са рядкост. Вярно е, тези цигани като излязат от Румъния може да правят проблеми или така в Западна Европа, но самата Румъния, те имат уважение към държавата и не ги правят. Ето го. А в България е най-гъсто населено от на глава населението с полицаи спрямо Европа, може би в света. Да. Така че обаче всички има са полиция, в София, Пловдив, Бургас и Варна. Жандармерия и тези хора просто наистина те трябва там да бъдат. Ама добре, вие когато не се изпълнете, че тогава нещата ама няма вие да се случват. Не се изпълнете, че предишното правителство направи един такъв опит. Кара жандармерията в Северозападна България по селата, стояха БТР-и, хора с автомати и така нататък. Това, което направих по време на служебното правителство, то има временен ефект за момента, но то не решава проблемите. Проблема се решава именно с постоянно присъствие. Да се вижда, че държавата присъства в тези махали, в тези гета, в тези квартали. Оттам насетне трябва държавата направи така, че тези хора да получат образование и също друго предложение наше, което искаме, е да възстановим и казармата. За да може наистина и това население да минава през казармата, както беше преди години и да получи някаква професия. Да стане строител, да стане заварчик, без значение какво, да получи някаква възможност за работа. Защото помните тогава, имаше и трудови войски, имаше и други, където хората, които нямат образование, не са се интегрирали, получаваха някаква професия да си хранят семейство после. А сега тези хора са останали на улицата. А вие колко време ще чакате тези всичките неща да се случат, за да решите дали оставате или си оттегляте подкрепата? Ами, ние нашето решение ще го вземем от политически съвет на коалицията и когато вземем в какъв такова решение... период, в какъв отрязък от време? Ами, не мога да ви кажа, защото трябва да седнем и да говорим, да обсъдим всички неща, какво сме постигнали до момента, какво е прието от мнозинството, и какво не е постигнато до момента. Напротив, ако има... Ако казвате, искате да си оттеглиме подкрепата, значи нищо не е постигнато. Говорим конкретно за битовата престъпност, говорим за изборния кодекс, да. Неща, които бяха поети като ангажимент да се свършат. Но тук става въпрос и за други неща. Както казахме преди малко, вкарахме тези неща за самата ограда. Вкарахме закона за българите зад граница. Добре, благодаря ви. Така че има и други неща. Добре, благодаря. Колкото и странно да ви звучи, аз съм съгласен с 90% от това, което казва господин Ангелов. За казармата може би не е минавал съм. Добре, там, благодаря ви, господин Колев. Продължаваме нататък. Минало.